Генералният консул в Одрин Васил Вълчев аргументира решението си с факта, че на 3 и 4 март в Турция са били отменени всички културни прояви в памет на загиналите на 1 март турски войници в операция Маслинова клонка. Според обясненията му, той решил да отмени културната програма съгласно дипломатическия протокол и призовал за минута мълчание в памет на загиналите в Сирия турски войници, а по отношение на боевете на Шипка призовал единствено за почитане на паметта на загиналите наши сънародници. Голям брой жертви бяха дадени от турска страна при операцията в Северна Сирия в Африн. Büyük sayı, çok sayıda vefat edenler, şehitler var Afrin'de. В тази връзка бих искал да изкажа искрени съболезнования към близките на жертвите. Предстои всички обстоятелства да бъдат изяснени в следващите дни в тясна комуникация с българския консул в Одрин Васил Вълчев. От Министерството на външните работи припомнят, че в посолството ни в Анкара беше проведен прием на 1 март с представителство на най-високо ниво от приемащата държава, начело с вице-премиера Фикрия Шък. В Генералното консулство в Истанбул на 2 март близо 600 души уважиха тържествата по случай националния ни празник, които завършиха с голямо хоро.